Моите срещи с световното кино или как станах кинаджия. В киното попаднах, случайно или не, през 1996 година, благодарение на моя добър приятел Радион Стоев. Той ме покани като статист в една американска биографична продукция за Елвис Пресли. Снимките бяха на летище София в един стар самолет от 50-те години на 20 век. Сцената беше много весела. Елвис лети за поредното си шоу и пее на пасажерите и екипажа. Американският снимачен екип ме хареса и ме определи да бъда в ролята на менеджера на Елвис, който непрекъснато го прекъсва и му дава съвети. Тази импровизирана роля ми отвори много врати в съвременното кино, като статист, епизодик и актьор в второстепенни роли. По професия съм учител по история в гимназиална степен. Артистично образование нямам, но опитът ми като учител бе неоценим за мен. Надявам се да знаете, че класната стая, черната дъска, учениците и учителят представляват една малка театрална сцена, на която се разиграват какви ли не истории. За да бъде урокът атрактивен, учителят трябва да пресъздава епохата не само с конкретната учебна информация, но и с артистични действия, забавни случки и много други неща, свързани с абстрактното мислене. Този опит ми позволи да реализирам бързо и качествено различните роли в по-нататъчните ми филмови изяви. Да бъдеш статист в киното звучи много елементарно. Дори има вицове от порядък. Трето – борче, първо – храстче, да събираш гилзите, да бършеш пода и така нататък. За жалост в България това негативно и крайно неправилно отношение към професията статист е широко разпространено не само сред обществото, но и сред кинодейците, режисьори, асистенти, технически персонал. За разлика от тях обаче, американските и западноевропейските екипи наричат статистите екстрас, т.е. екстри, близо до хората, до актьорите, хора, без които филмът няма да бъде възможен. Експлоатацията на статистите също е на много високо ниво. Техният работен ден е точно фиксиран – 12 часа снимачно време. Като прибавим транспорт, костюми, грим, фризьор, нещата отиват към 15-16 часа. Заплащането е под всякаква критика. В малките продукции то беше 20 лева на ден. На спецстатистите, тези, които са около главния актьор, то е двойно – 40 лева. На чернокож статист или азиатец е 80 лева. На лека кола – частна собственост – 80 лева. На кон, крава или друго животно е 100 лева в най-добрия случай. За същата работа един статист в Германия, Франция, Италия или Съединените щати получава най-малко 100 евро на снимачен ден. В България няма законово определена норма за заплащане на този вид труд. Няма и трудови договори с фирмите възложители. Има само граждански. Не дай Боже да се случи инцидент с някой статист. Няма застраховки, осигуровки или компенсации за травми и влошено здраве. На една от най-мащабните телевизионни реклами на нов телевизионен канал в Испания ме ритна кон, счупи ми ребрата. Колегите от снимачния екип ме изпратиха с линейка в Пирогов, освободиха ме от работа до края на снимките и ми платиха хонорара,
за 10-те оставащи дни. Толкова и похарчих за лечението си, т.е. не спечелих нищо, а загубих здраве. Поради липсата на уреден статут, работата на статиста отива в категорията сива икономика. Преди години, само от една историческа мегапродукция, например, кастинг режисьорът си тръгна с чисто нов Мерцедес С-класа. Това се дължи на българския модел, в кавички казано, в киното. Американците плащат на кастинг фирмата по-американски, а тя се разплаща с статистите по-български, т.е. 1:10. Ако работиш с 3000 статисти, например, можеш и с самолет да си тръгнеш. Статистите се набираха по най-тривиалния начин. С обяви в рекламните вестници, с листовки по оживените места, с приятели и познати, с чичо, леля, братовчеди и тъй нататък. Всеки безработен бе готов за статист. Много младежи, студенти и гастролиращи провинциалисти отиваха на снимки да изкарат някой лев и да се повеселят. Това сваляше изключително много нивото на работата. С течение на годините в киноцентър Бояна, по-късно New Image, формирахме една група от мъже и жени като професионални статисти. Участвахме в почти всички външни продукции, снимани в България. Бяхме перфектни. Реагирахме на всички команди на режисьорите на английски, немски, френски, италиански, руски език. Всеки си знаеше мястото и всички бяха доволни. От тях, си спомням, бяхме четирима. На мен ми викаха Пачо от Лозенец, Горелски от Марчаево, Болонката от Горна Баня и Стоил от Плевен. Бяхме желязната четвърка. Някои от нас участваха и извън България. Например, групата от филма Троя. Около 300 души. Снимаше се в Мексико като личната гвардия на Ахил в ролята брат Пит. През 2003 година България и по-специално София се превърнаха в основна снимачна площадка на световното кино. Нещата обаче не се промениха съществено. Заплащането се увеличи символично. И в края на краищата това ме отблъсна и ме накара да напусна тези среди. Разбира се, имах и много прекрасни моменти за 20-те години в киното, които прекарах. Реклама, слава, контакти, както ще стане дума по-нататък. Е, съвсем различно е да си близо до Ерик Робъртс, Рой Шайдър, Силвестър Сталоун, Робърт Де Ниро, Уесли Снайпс, Стюарт Уилсън, Долф Лундгрен, Жан-Клод Ван Дам, Горан Вишнич, Кристиан Слейтър, Кристофър Ламбер, Инес Састре, Ана Вале, Никита Михалков, Андрей Панин, Койна Русева, Луиджи Перели, Себастьяно Сома, Лоредана Каната. Ех, много, много хубави моменти, за които ще разкажа в тази продукция. Версенжеторикс или началото. Версенжеторикс беше първият по-сериозен филм, в който участвах. Той бе планиран като канадско-френска суперпродукция с участието на актьорите Клаус Мария Брандауер, Макс фон Сюдов, Кристофър Ламбер и Инес Састре. След мащабен кастинг пред Народния театър Иван Вазов в центъра на София,
ме класираха като преторианец от личната гвардия на император Юлий Цезар в ролята Брандауер. Това означаваше, че ще участвам в най-близък контакт с този голям актьор през цялото време траене на снимачния процес. Филмът бе заснет в края на лятото на 1999 година на два снимачни терена край София. Село Бистрица, където бе изградена столицата на галите Алезия, и край село Рударци, където бе разположен римският лагер. Поради това, че нямах пари, се наложи да работя денонощно. Ту на единия обект, ту на другия. Спях на снимачния терен по 4-5 часа на тревата или в някоя бутафорна сграда, без да свалям артистичното облекло, с което печелих време за преобличане, грим и фризьор. Заплащането бе символично 20 лева на ден, но с моята тактика изкарах почти 2 месеца на снимки. Някъде в началото на септември Клаус Мария Брандауер имаше рожден ден. По негова поръчка на ливадите край Бистрица бяха инсталирани маси, пейки, барбекюта и кетеринг. Актьорът почерпи целият екип с месо, плодове, зеленчуци и вино. Общо около 200 души. Един ден през септември 1999 година възникна голям скандал. Снимачният екип бе донесъл в София костюми и въоръжение почти оригинални. Мечовете на статистите войници, например, бяха от стомана, а не бутафорни, изковани във Франция. По време на снимките се криехме в близката горичка, откъдето нападахме галите. През обедната почивка сваляхме оръжието на купчина и лежахме по ливадите. В един момент мечовете и копията на много от статистите изчезнаха. Много местни жители наблюдаваха като публика в снимките и вероятно не само от любопитство. По-късно се разбра, че откраднатото оръжие се е появило в заложните къщи и антиквариатите в София. В резултат ни смениха оръжието с пластмасови образци. По време на снимките имаше и много любопитни случки. В палатката на Цезар, например, имаше голяма маса, отрупана с плодове и съдове. В една обедна почивка Брандауер ме извика и ми нареди да освободя масата от всичко и да пазя пред палатката да не влиза никой, освен една мексиканска актриса, полуиндианка. Красива, с прекрасно тяло, но малко мургала. Изпълних нареждането сред цял концерт от сексуални звуци. Тексас 46. С този филм започна участието ми в американски продукции за Втората световна война. Филмът не се отличаваше с нещо особено. Това беше по-скоро идеологически филм за съдбата на няколко стотин италиански войници, пленени от американската армия при десанта в Сицилия през 1943 година и настанени в военнопленнически лагер в Тексас, Съединени американски щати. Там, след идеологическа обработка, им е предложена свобода срещу уговорката никога повече да не се завръщат в Италия и да създадат семейства с американски жени. Снимките се състояха през 2000-та година в гората край Нови Хан, близо до София, в изоставен затвор за опасни престъпници. Освен скуката и лошите битови условия, имаше и весели случки.
Един от нас, на име Янко, не можеше да тича, имаше голям корем и беше трудно подвижен. Оставиха го в лагера да пази кетеринга и храната. Не бяхме много хора и за десерт донесоха една тава с баклава. Когато ни докараха с камиони в столовата, Янко береше душа, легнал на тревата. Коремът му се беше подул и се гърчеше от болки. Бързо извикаха линейка, докторите го прегледаха и се оказа, че е изял повече от половината тава с баклава за 20 души. Едва го спасиха с клизма и повръщане. Просотиите не свършваха. Вечерта, потъмно, снимките приключиха и тръгнахме към автобуса. В един момент някой извика, че му няма портфейла и часовник. Режисьорът ни строи и забрани всякакво прибиране, докато не се намерят нещата. Сложихме една шапка вътре в автобуса и един по един влизахме. Когато и последният излезе от автобуса, в шапката бяха и часовника, и портфейла. Филмът «Тексас 46» беше с участието на една голяма американска кинозвезда Рой Шайдер. Познаваме го от «Ах, този джаз», «Френска връзка», «Челюсти», носител на «Оскар» и «Златен глобус». Забавното бе, че се хранихме на една маса с него. Беше много забавен, ведър човек. Нямаше и сянка от звездомания или високомерие. Шегуваше се с нас, разказваше вицове. В една сцена се строихме за вдигане на знамето. Рой Шайдер като командир раздаваше команди на английски. Аз по това време говорех слабо английски и не разбирах командите. Мирно, свободно и няколко пъти ги обърквах. Тогава той ме извади пред строя и започна моето военно обучение по американски образец. Лягах, ставах, заставах мирно, свободно през целия строй. След този урок бях готов за американската армия. Кефалония, 43. Това бе един от най-гадните филми, в които съм участвал, 2001 година. Филм с Николас Кейдж в ролята на капитан Корели и Пенелопе Крус като негова приятелка. За филмът беше посветен на масовите убийства на военнопленници от нацистите. Освен за Катин, доскоро за други такива многохилядни екзекуции историята не споменава. Накратко, германците разстрелват командира на 33-та италианска планинска дивизия, офицерите от дивизията и повечето войници над 5000 човека. За това масово убийство нищо не се е разгласявало, докато през 1980 година президентът на Италия Алесандро Пертини, сам бивш партизанин, открива мемориал на остров Кефалония. Имало е процес през 1947 година, когато командващия групата армии Ланц е осъден на 12 години затвор, но никой повече не е наказан. Прекият началник, командирът на немския полк от първа германска планинска дивизия, който атакува италианците, майор Хиршфелд, загива малко по-късно на източния фронт.
Филмът с официално наименование Кептън Корелис Мандолин бе една колкото жестока, толкова и романтична история от Втората световна война и заслужава да се гледа. Снимките бяха на два терена. На военния полигон Сливница и на Панчаревското езеро край София. Никой от нас не знаеше, че Николас Кейдж и Пенелопе Круз са главните актьори. Всъщност, те така и не се появиха в България. Няколко седмици живяхме на палатки в напълно военни условия. Като се абстрахираме от взривовете, стрелбите, танковете и камионите, всичко мина спокойно, с хубава храна и добро заплащане по-американски. Бойните сцени бяха заснети в околностите на София, докато основното действие се снимаше на автентичния остров Кефалония в Гърция, където така и не стигнахме. Най-драматичната част от ролята ми бе да доубивам лежащи ранени войници на бойното поле, заснети в близки планове, с присъщите за сцената рани, травми и кървища. Сорая. Един биографичен филм за принцеса Сорая, втората жена на иранския шах Мохамед Реза Пахлави и последна императрица на Иран, наричана принцесата на самотата. Тя е дъщеря на иранския посланик в Германия Халил Бахтияри и на германката Ева Карл. След развода и с Шахин Шаха на Иран, тя емигрира в Швейцария и Германия и се установява по-късно в Италия, където се омъжва за втори път за италианския режисьор Франко Индовина и работи като филмова актриса. През 2002 година филмът беше заснет в София с участието на италианската актриса и модел Ана Вале в главната роля и актьорите Сидни Ром и Клод Брасьор като продукция на Италия, Германия и България. Реклама! През 2003 година вече бях натрупал сериозен опит като статист и епизодик в няколко наши и чужди кинопродукции. Получавах постоянни предложения за участие в различни телевизионни сериали и филми. За съжаление, не можех да поема тези ангажименти, поради това, че работех като гимназиален учител по история и цивилизация на постоянен щат и трудов договор. През лятото обаче бях свободен и един ден се включих в рекламните снимки на Бира Испания. Снимките бяха в киноцентър Бояна, в един от последните моменти на неговото съществуване под това име, преди да бъде купен от Дейвид Варот и американската компания New Image и да бъде преименуван на New Бояна Film Studios. Рекламата се засне в продължение на няколко дни в неописуема жега с пищни костюми и богато женско присъствие. Digital Plus. 2003 година бе много активна за мен. Получих много предложения за участие в реклами, филми, телевизионни продукции. Свободният живот в киното ме привличаше като магнит. Вярно, нищо не беше сигурно, но с много труд, постоянство и дисциплина успях да си изградя име. Викаха ме на снимки за какво ли не.
сутрин от 6 часа, вечер до 9 часа, без да броим овертайма, ако се налагаше. Но бях свободен. Предизвикателствата следваха едно след друго. През юли 2003 година край София се снимаше най-мащабната реклама на испанско-френския комуникационен канал Digital Plus, възникнал от сливането на френския канал Plus и испанския Via Digital. След кастинг ме одобриха за ролята на герой от древния Рим. Сценарият беше много оригинален и интелигентен. Включваше серия от клипове, свързани с приказни герои, древни бойци и персонажи от най-значимите литературни произведения в света. Участваха над 1500 статисти, актьори, травестити, проститутки, коне, танкове, въобще цялата софийска газария. Рекламата се снимаше едновременно от 9 камери на кранове, които хващаха всичко произтичащо на терена. Въпреки блестящата организация, при толкова много хора имаше и трудности. Не беше предвидено, че участниците трябва да минават през малък екип от гримьори, фризьори, гардероб и оръжейници. Нижеха се часове, докато започнат снимките. Вечер процедурата се повтаряше отново. Преобличане, чакане, нерви. Снимките бяха на полигона Сливница и се пътуваше с автобуси от и до София всеки ден. На втория, третия ден много хора се отказаха, въпреки доброто заплащане. По 100 лева на ден, плюс храна и шоу, това беше нещо невиждано в българската киноиндустрия. Само за няколко дни изкарах заплатата си от училището, където работех като гимназиален учител, както вече казах, по история и цивилизация. За съжаление, моето участие бързо приключи поради злощастно развитие на нещата. Един ден, в сцената, в която участвах, трябваше да се снима битка между римски войски и варвари. Няколко стотин души, облечени в римски и варварски доспехи, трябваше да се сблъскат в бой помежду си и при това с врязваща се конница в техните редици. Е, мал шанс. Точно в моя периметър връхлетяха конете, един кон ме събори на земята, друг ме ритна, трети ме прегази, олеле майко. Извикаха линейка, закараха ме в пирогов с две счупени ребра, счупен крак, охлузвания и рани по тялото. Скоро ми платиха 1000 лева обезщетени, които обаче отидоха по докторите в болницата и след това. Независимо от нелепия инцидент, моята филмова кариера продължаваше с пълна сила. В 2003 година се оказа повратна не само за българското кино, но и за моето бъдеще. Още през лятото започнаха снимките на първите холивудски продукции у нас. Цяло съзвездие световни величини се събраха в София за снимките на Девет живота с Уесли Снайпс, Контрол с Уилям Дефо, Рей Лиота и Стивън Рия, Троя с брат Пит. Любопитно беше, че се явих на кастинг за статист в армията на Ахил, брат Пит, още по-рано, през май. Идеята на американците беше да класират около 300 здрави български мъже за роли като бойци от личната гвардия на Ахил. Предупредиха ни, че кастингът ще бъде в няколко тура. Медицински прегледи, височина около 180 см,
красиви и синеоки мъже, говорещи английски език сносно. Казаха ни, че одобрените ще заминат за 3 месеца на снимки в Мексико, Акапулко. Заплащането ще бъде по 50 щатски долара на ден, преведени обаче накрая по банкови сметки, а всички останали разноски – самолет, храна, хотел, дневни – са за сметка на продукцията. Отлично предложение! Да, ама не. Минах през всички комисии, харесаха ме, класираха ме и ми дадоха образци за попълване на лични данни и документи. И точно тогава се случи проблема. В графата възраст написах рождената ми дата и подадох документите в офиса. Там един дърт режисьор Волфганг Петерсен ме изгледа продължително и с отекчена физиономия ми каза: не, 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 твърде стар си, не ставаш за ролята. Нищо. Всяко зло за добро. 9 живота. Ядосан, явих се на кастинг за филма с Уесли Снайпс и Стюарт Уилсън и ме класирах. Получих ролята на американски агент от Балтиморската полиция, който следи и арестува героя на Уесли Снайпс. Филмът всъщност е от категорията фентъзи трилър. Главният герой Уесли Снайпс е бивш американски рейнджър в Босна, преследван и търсен от правителството. Експериментаторска лаборатория е имплантирала в тялото му специална капсула, която контролира неговия мозък и изпълнява чужди заповеди и внушения. Един филм без някакви особени достоинства, но интересното за мен бе, че ме избраха за дублюр на втория главен герой във филма, Стюарт Уилсън. И така получих достъп до ежедневието на целия актьорски състав. Контрол. През август 2003 година започнаха снимките на филма Контрол. Филмът се снимаше в София и в Лос-Анджелис. Осъден на смърт затворник Рей Лиота е намерен мъртъв в килията му. Докторът на затвора издава смъртен акт, но затворникът внезапно оживява. Оказва се, че е погълнал експериментално хапче, което временно спира жизнените функции без да причинява смърт. Затворникът разбира, че е участник в зловещ експеримент, успява да избяга от затвора и започва продължително и тягостно преследване. Това беше поредният фентъзи екшън трилър без особени достоинства. На кастинга обаче стана нещо любопитно. Класираха ме като американски полицай с униформа, с реплики по време на разследването на убийството. Когато обаче пристигна Рей Лиота, американците ме загледаха и ме избраха за негов дубльор. И така в продължение на няколко седмици се обличах в неговите дрехи, падах, търкалях се в калта, стрелях и възпроизвеждах всяко негово действие, само че без да ме снимат в лице. Получих и бонус да се храня заедно с актьорите в VIP-зоната. Контрол бе първият филм, на който официално бе забранено да се правят снимки с актьорите. Един ден не прецених добре тази забрана и поради близкия ми и ежедневен контакт помолих Рей Лиота да се снимаме двамата. Той се съгласи, но внезапно от някъде се появи българският асистент-режисьор,
и ми вдигна страшен скандал. И случах куп ругътни. Съблякох и хвърлих на земята артистичните си дрехи и както си бях по слипове, отидох в гардероба, облякох си моите дрехи и си тръгнах, въпреки че получавах висок за нашите стандарти хонорар. По-късно разбрах, че снимките за деня били провалени. Американците се опитаха да ме върнат, но бях непреклонен заради един невъзпитан и случайно попаднал във филма «Кинаджия». В контрол аз изгубих контрол. Ловец на извънземни. И това бях през тази 2003 година. Тя приключи за мен с много емоции. Разочарован от контрол, намерих ново поприще в един американски научно-фантастичен филм с участието на Джеймс Спейдър, Джон Линч, Лесли Стефенсън и Джанин Изър. Филмът се снимаше през зимата в много неблагоприятни условия. Според сценария, действието се развиваше на Южния полюс, където от космоса пада извънземна капсула. Екип за лов на извънземни се опитва да отвори капсулата, когато учени улавят извънземен радиосигнал. Успяват да го разшифроват като послание. Не отваряй капсулата. Накратко, толкова. Нямаше нито извънземни, нито лов. Похарчиха се някакви пари и другото е история. По съвест. През 2002 година в България започнаха снимките на италианския телевизионен сериал «По съвест» или още «Дело по съвест». Един много интересен, социално ангажиран сериал на режисьора с леви политически убеждения Луиджи Перели. В най-общ план филмът отразява съвременните проблеми на обществото и главно борбата с мафията и корупцията в най-уродливите й форми. Главните роли се изпълняваха от Себастиано Сома и Лоредана Каната, избрани за актьори номер едно на Италия за 2002 година. А от българска страна маестро Стефан Данаилов. Имах късмета да бъда одобрен на кастинга, където получих ролята на съдия. Казвам късмет, защото не знаех, че сериал ще се снима няколко сезона и чак до 2009 година ще участвам в него с една и съща роля. Този сериал беше едно от най-сладките неща, в които съм участвал. С него проникнах в почти всички недостъпни за обикновения гражданин места в София и околностите. Президентството, Министерския съвет, Народното събрание, Народната библиотека, Резиденция Врана, Резиденция Лозенец, Съдебната палата, НДК, Хотел Кемпински Зографски, където живях цял един месец, Летище София, зад линията за пасажери и много, много други. Много от сцените бяха заснети в забранени за достъп на външни лица зони. В края на 2003 година обаче ентусиазмът ми към киното започна да се изпарява. Колкото бях доволен от постигнатото, толкова бях и разочарован от българската реалност.
чуждестранните компании, които снимаха в България, се държаха с нас любезно, добронамерено и културно, за разлика от българските им колеги кинаджии. Това беше време на пълен хаос в организацията на филмопроизводството у нас. Явяваха се всякакви хора, посредници, кастинг режисьори и асистенти, за които единствената цел бе как да спечелят или откраднат повече и повече пари. В началото на 2004 година експлоатацията на статистите стана от Дикенсов тип. Хонорарите бяха намалени срещу обещанието за постоянни и сигурни ангажименти. Появиха се и първите персонални агенти, менеджери от средите на бивши служители на киноцентъра или второстепенни и нереализирани български актьори с неустановена месторабота. Работният ден и работните условия бяха без никакъв статут или регламент. При някакво оплакване следваше стандартната реплика: като не ти харесва, отивай си, зад тебе има 10 кандидати за тая работа. Всичко това ме отврати и взех категоричното решение да се завърна в класическата ми професия – образованието. За кратко време си намерих работа и като хоноруван експерт даже в Нов български университет. До 2009 година участвах главно в реклами. Основно на мобилни оператори, телефонни апарати, паста за зъби, компютърни приложения. Интересно бе това, че моят образ достигаше до голяма публика чрез излъчването на рекламите с мен по телевизионните канали, в метрото, на видеоклипове, на билбордове по пътища и магистрали. Беше забавно и гаделичкаше самочувствието да се виждаш на публични места, хората да те забелязват, поздравяват. Е, голям смях падаше. Веднъж си уредих среща с едно момиче от интернет на Орлов мост, точно под моя билборд. Когато тя ми звънна по телефона да ме пита как ще ме разпознае, казах и, че съм под билборда. И тогава тя онемя. Гледаше ту мене, ту билборда и не можеше да повярва на очите си. Е, да, после... Да. Турски гамбит. През 2005 година в България бе заснета мащабната руска суперпродукция Турски гамбит, посветена на освободителната руско-турска война от 1877-1878 година. Големите режисьори Никита Михалков и Джаник Файзиев направиха една суперпродукция в стил исторически истърн, каквато до тогава не бе позната в България. Получих ролята на обикновен руски войник към щаба на руската армия. Снимките бяха на два терена. Край езерото Панчарево, с режисьор Никита Михалков, и на плана планина с режисьор Джаник Файзиев. Поради отдалечеността от София, целият екип се разположи на ливадите, където на палатки живяхме няколко незабравими седмици. Почувствахме наистина епохата, трудностите на войната, войнишкото ежедневие. Всичко беше естествено, дори бойните действия бяха като наживо. Един следобед на 30 юли ме извикаха в палатката на режисьорите и ми казаха, че Джаник Файзиев има рожден ден. Помолиха ме най-учтиво,
като доверен човек от щаба на армията, да отида дискретно до близкото село и да купя алкохол за отпразнуване на събитието. Всичко трябваше да стане тайно, без никой да разбере. Дадоха ми пари и една военна раница. Село Окол беше на около 3 км от лагера. Пристигнах бързо в селската кръчма. Обаче имаше само ракия, вино и бира. Помислих и реших без последните две, защото бяха обемисти и тежаха много. На връщане реших да се подкрепя с малко ракийка. Колкото повече наближавах лагера, толкова повече раницата олекваше. Накрая пристигнах благополучно. Казах на руснаците, че само това има в кръчмата и те се съгласиха с обстоятелствата. На сутринта снимки нямаше. Разкритият Рим. През 2009 година в киноцентър Бояна бе изграден прекрасен римски декор, възпроизвеждащ централния площад на Древния Рим и най-важните сгради на римската държава. Това стана привлекателно място не само за исторически игрални филми, като Спартак, Херкулес, Цезар, Помпей, Ханивал, но и за заснемането на много документални продукции и исторически възстановки. Така в София започнаха снимките на документалния филм на BBC Лондон Rome Uncovered. След кастинг за актьори получих одобрение за няколко роли. Ролята на Цезар, на Марк Крас и на Помпей Велики. От трите роли имаше голяма конкуренция. Явно не съвпадаха техните представи с моята физика и нещата се очертаваха към кризис, но бинго! Случи се! Харесаха ме и ме направиха Помпей Велики. Това бе ролята. Няколко седмици снимахме на декора в киноцентъра. Интересно бе заплащането и условията на работата. 90 лева на ден и 10 лева транспортни за такси до София. Храна и напитки в изобилие, безплатно. Прекрасен екип, спокойни и културни хора. Обръщаха се официално към мен с мистер Помпи, on the set please, мистер Сизър, come to us и други подобни глезоти, на които въобще не бяхме свикнали. Български посредници нямаше. Комуникирахме директно, все едно бяхме в Англия. Специални поздравления за най-хубавата продукция, в която съм участвал. BBC London. Нашите градове. Подобни впечатления имам и от страна на Германия. Случи се да участвам в един немски документален филм от поредицата на ZDF, нашите градове, където изпълнявах ролята на човека, който пуска тока в Германия. Един образователен филм за края на 19 век, когато Германия се запознава с електричеството. Филмът беше заснет в София през 2014 година в едно запустяло и изоставено хале зад Централна гара. Но чудесен екип, изненадващо приятни, весели и забавни хора били германците.
Мисия Лондон. Ха-ха! Мисия Лондон беше един добър българо-английски филм с участието на много звезди на българското кино и с достатъчно популярните Алан Форд, Томас Арана и Розмари Лич в ролята на кралица Елизабет II. Като комедия, сатира и шарж, филмът осмива българската дипломация зад граница, особено на фона на истории от българското посолство в Великобритания. Заслужава да се гледа. Имало едно време на изток. Или Once Upon a Time in the East. Един български филм, чийто жанр много трудно може да се определи. Нещо като екшен, крими, драма, документалистика, възстановка, какво ли не. Филмът беше опит за пресъздаване на възникването, живота и края на българската мафия през 90-те години. В няколко последователни клипа зрителят се запознава с основните герои на тази епоха – братя Илиеви, Маджо, Поли Пантев, Бай Миле и други. На мен ми дадоха ролята на човека Хикс, човекът от Държавна сигурност, който всъщност създава мафията. Филмът не се появи никъде на екраните и досега си остана за частно ползване. Рекил. През април 2011 година в киноцентъра и в Кремиковци бе заснет поредния американски зомби филм с неясно съдържание и отдалечен от зрителя смисъл. За мен обаче беше много важен. Точно по това време изживявах бурна емоционална връзка с една моя колежка Биляна Янкова, която имаше поведение граничещо с героите на филма на ужасите. Често нашите взаимоотношения стигаха до точката на кипене с непредвидими последици, изразяващи се предимно на лицето. Един ден, когато се явихме на кастинг, всички, които ни познаваха, избухнаха в смях. Коментарите бяха, че не е нужно да минаваме на грим. И нейното, и мойното, и моето лице бяха издрани, сини и подути. Голям смях падна на снимачния терен в Кремиковци с този филм. Една нощ пристигнаха няколко чернокожи младежи от тъй наречената специална масовка. Беше студена и дъждовна априлска нощ и в единственото закрито място, една голяма войнишка палатка, се бяха събрали всички жени и деца. Чернокожите младежи обаче най-безцеремонно се настаниха вътре, седнаха най-близо до калорифера и разбутаха жените. Навън настана брожение. Всички мъже, които бяхме навън под дъжда, започнахме да ругаем и да поздравяваме младежите с чернокожите им майки по-български. Тогава американците от екипа ни изнесоха една лекция по расовия въпрос. Забраниха ни категорично да използваме думите негър, негърче, негърка и да псуваме. Тогава се намесих аз и казах на американците, че младежите сами ще нарекат себе си така. Американците ме изгледаха с опулени очи и чакаха нещо да се случи. Обърнах се към чернокожите и ги попитах дали са чели Агата Кристи. Отговориха ми да. Попитах ги втори път.
А как се казваше нейният роман? Забравих как беше. 10 малки негърчета, ентузиазирано и в хор отговориха чернокожите младежи. Всички се спукаха от смях. Хе-хей! Анита, дъщерята на Гарибалди. Нямам почти никакъв спомен за този филм, освен многото шеги, майтапи и закачки с италианския екип, който имаше голямо чувство за хумор. Снимките бяха студени, без напрежение, имаше диалози, дълги сцени, въобще скука. Започнахме да се запознаваме с италианците и да си говорим приятелски. Гримьорките се събраха около мен и ме попитаха как се казвам. Аз ги гледах сериозно и с пръст опрян в гърдите им казвах: «Ио Пачо! Ио Пачо!» Всички избухваха в смях, а операторът даже ме снима как се мушкам с пръст в гърдите и викам: «Пачо, Пачо!» То се оказа, че на италиански «Пачо» означавало луд. Абе, луда работа! Удрай пръв! Хубав спомен. През ноември и декември 2011 година получих предложение за участие в руски филм «Удрай пръв», посветен отново на събитията от руско-турската освободителна война. Бях определен да изиграя ролята на генерал Непокойчицки, командващ руската Дунавска армия, извършила десанта на река Дунав и навлязла първа на българска земя при Свищов, Русе и Силистра. Снимките се състояха в Пловдив, в прекрасната обстановка на Стария град и на хубавия хотел Тримончо. В едни от най-красивите възрожденски къщи. Сценарият изискваше статични сцени, диалози на офицерите от генералния щаб на армията, като за целта бяха ушити специални костюми на всички участници. От българска страна бяхме малко хора, няколко персонажа. Хонорарите бяха отлични, храната беше обща за целия екип в най-луксозната обстановка на хотелския ресторант. На третия ден от снимките обаче двама от нашите младежи в ролята на адютанти на генералите се напиха, сбиха се и потрошиха хотелския инвентар в тяхната стая. На сутринта не се явиха на снимки поради разбираеми причини и заради тях всички бяхме уволнени. Руснаците ни накараха да съберем пари между нас, българите, и да платим щетите, нанесени на хотела. Изпокарахме се по всички параметри. Ние не искахме да се прилага такава колективна репресия, а виновните да си понесат последствията. Но руснаците не ни уважиха. Хонорарите не ни бяха платени, и филмът за нас приключи. Нюрнберг. Някъде около 2010 година имаше отлив от външни продукции. Единственият по-стойностен филм за снег в България беше Нюрнберг, френско-канадска продукция за процеса срещу нацистските военно-престъпници след края на Втората световна война. Получих ролята на адвокат на Херман Гьоринг, един от най-близките до Хитлер германски държавници. Имах текст на френски, немски и английски език, който беше много сложен, и се наложи
гласът ми да бъде дублиран в последствие. Снимките бяха в баскетболната зала на спортен клуб Кремиковци, превърната в военен трибунал. Бавно и монотонно се точиха снимачните дни и нищо особено не се случваше. Филм като филм. Просто се разписахме в историята. Руди Валентино, легендата. Отново се връщам към италианците. Майстори са, майстори на киноца. Един чудесен биографичен филм за легендарния актьор и любовник. Идол за дамите през 20-те години на 20-ти век. Рудолф, Родолфо или Руди Валентино. Достигнал такава слава, че след смъртта му през 1926 година е обявен за американският мъж за всички времена. На погребението му присъстват 80 000 опечалени американски домакини. Макар че филмът бе заснет в България през далечната 2013 година, официалната му премиера се състоя в София на 13 юли 2018 година в столичното кино Люмиер Лидъл. Италианската суперпродукция очаквано спечели сърцата на публиката не само с интелигентния сценарий и режисура на Нико Чисароти, но и с талантливата игра на младия италиански актьор в главната роля Пиеро Мазоти, както и с екранното присъствие на вечната Клаудия Кардинале. Имах честа и удоволствието да участвам в този филм с една второстепенна роля на човекът от народа, която обаче присъстваше осезаемо в целия филм. Италианският стил на живот, както и самият филм, предполагат да умееш да се радваш на дребните прелести на битието, въпреки финансовата, бежанската и духовната криза, които винаги са съпътствали човечеството в неговото развитие. Нещо, което Руди Валентино успя да постигне. The Savior, Спасителят. Е, дойде време да вляза и в религиозни продукции. Филмът с това име, Спасителят, бе сниман в Йордания и България и представлява дословно пресъздаване на живота и делото на Исус Христос според Библията и Евангелието на Лука. Това се случи през 2013 година. Режисьорът Роберто Саво развива оригиналната си идея за събитията в Близкия изток, създали световна религия, култура и цивилизация преди повече от 2000 години. Палестинско, йорданско, еврейско, българската продукция да не се бърка с предшестващия го холивудски военен екшен под същото име с режисьор Оливър Стоун и актьорите Орландо Блум и Джесика Ланг. Като статист и второстепенен актьор получих ролята на един от сподвижниците на Исус Христос и участвах в почти всички важни сцени от филма. Нищо особено обаче не се случваше на снимачната площадка, освен че бях покръстен в река Йордан и имам веществено доказателство, снимки за покръстването ми лично от първоизточника. Свети Йоан Кръстител. Вярваме в Бог.
беше една от първите холивудски продукции, снимани у нас, с участието на Кристиан Слейтър, Вал Килмър и Дарил Хана в главните роли, като силно впечатление направи най-малкият холивудски актьор в света, Върни Троер. Малък, става дума за човек малък на ръст. Малкият герой прониква в офиса на мафиотски бос и обезврежда алармената инсталация, за да влезе собствената му банда начело с Кристиан Слейтър. След многобройни екшън сцени, бандата е разкрита и обезвредена. Участието ми в този филм бе като американски детектив, мълчаливо разследващ поредица от убийства. Бомба! През 2012 година в студията и на декора на киноцентър Бояна се снимаше руски филм с някакъв ретро сценарий, в който участваше известният руски актьор Андрей Панин или руският Шерлок Холмс от едноименният телевизионен сериал. Главен герой в биографичния филм Висоцки и в сериала Бригада. Така и не можахме да разберем какво се случва в този филм, поради разхвърляния сценарий и различните сцени без видима връзка между тях. Нямаше и да споменавам този филм, ако не се беше случило злощастното събитие с актьора Андрей Панин. На 6 март 2013 година медиите съобщиха, че е намерен мъртъв в жилището му в Москва с пробит череп, починал при мистериозни обстоятелства. Няколко дни след като се снимахме в киноцентъра заедно. Така, до тук добре, но ще говоря сега за 7 безобразно лоши филми, снимани в България, в които имах възможността да участвам. За последните 15 години България е приела много чуждестранни продукции с съмнителни качества. Повечето филми, които се правят на поточната линия в киноцентър Бояна, са жанрови упражнения по екшън, хорър, фантастика или екшън фантастика. Но някои от филмите, които са снимани тук, са толкова лоши, че заслужават специално внимание. Предлагам ви специална селекция от 7 продукции, направени на наша територия, от хора, които или отчаяно са искали да бъдат някъде другаде, или толкова си могат. Някои от филмите са скъпи, световни провали. Други струват колкото сватбата на детето на някое местно софийско парвеню. Но всички са обединени от тоталната липса на класа и качество. Опасен гост или сезон за убийства. През 2012 година Робърт Де Ниро и Джон Траволта акостираха в страната ни за снимките на катастрофалния опит за геополитически екшен трилър с заглавие Killing Season, преведен на български като опасен гост. И двамата вече се намираха в ниски точки от своите грандиозни професионални траектории, но дори тази тъжна констатация не е оправдание за тяхната излагация. Снимането бе безобразно, диалогът нелеп, образите бутафорни и неубедителни, цялата продукция изглеждаше обидно неадекватно. Опасен гост мина под радара на критиката и публиката, а малкото хора, които го гледаха на диск или по телевизията, се опитаха да
го забравят още по време на надписите, както най-вероятно са сторили самите Де Ниро и Траволта. Тонове невдъхновен екшън и реплики писани сякаш от 12 годишен хлапак с проблеми в общуването. Технически нещата също не са особено изпипани, а ритъмът и монтажът превръщат гледането на непобедимите три в мъчително преживяване дори за екстремните фенове на дърварският жанр, сред които е и авторът на тези думи. Развалената черешка на мухлясалата торта е решението да се отрежат сцените с натуралистично насилие в опит да се преследва по-широка аудитория. Горчива грешка. Нещо любопитно. По време на снимките в хотел Шератън, продуцентът Силвестър Сталун забрани пушенето и всякакви снимки с актьорите. В една почивка пред главния вход, където имаше място за пушене, запалих цигара. Сталун излезе зад мен, изгледа ме кръвнишки с пура в устата и като се почна, не издържах. Теглих му една от световно известните реплики на Христо Стоичков и си тръгнах. Легендата за Херкулес. Можем да го определим като опропастеният епос от 2014. Той се смята за един от най-лошите високобюджетни филми, правени през последните 5 години. С зрителска оценка от 4.2 от възможни 10 и критическо одобрение в размер на мизерните 3% от Rotten Tomatoes, легендата за Херкулес е филмова катастрофа с библейски пропорции. Главният актьор Келан Лъц успява да достави актьорско изпълнение, в сравнение с което дори и някои третокурсници от надфис изглеждат почти адекватно, декламирайки парчета текст с патронка Ром в Южния парк. Всичко в този опит за зрелище беше объркано. Бягство. Поредният монументално слаб автомобилен екшън с Итан Хоук и Селена Гомес. Бягство беше буквално прегазен от критиците. Много хора се питаха какви субстанции е употребявал иначе уважаваният актьор Итан Хоук, когато си е помислил, че е добра идея да участва в този ужасен филм за гонки с коли, сниман по безупречните в кавички улици на София. Много критици поставиха Бягство сред 10-те най-лоши филми за 2013 година. И бяха прави. В сравнение с този провал, дори филмите от сапунено-петролната сага Бързи и яростни изглеждат като тарикатски ретро-класики с Стив Маккуин. Почти. Чест и слава! Малко по-напред. Един според мен третокласен филм, който изглежда толкова ефтино и бутафорно, че може да мине за изцяло българска продукция. Чест и слава бе лош и недостатъчно грамотен опит за конвейерно
кино. Слаби актьори, слаби български снимачни екипи, които се опитваха да говорят на екшън английски, обидно бедна сценография и много неполучили се сцени в историята на киното. Филмът бе заснет в София, главно в интериорът на японския хотел Кемпински и Зографски и в ресторанта на хотела Кептън Кук. Планиран бе като сериал за италианския канал 5. Представляваше класическа история за мафията в Нью-Йорк и дали София можеше да възпроизведе нью-йоркската действителност е въпрос, на който все още никой не е отговорил положително. Единственото достоинство на филма бе участието в главната роля на небезизвестният американски герой Ерик Робъртс. Остана ми само една снимка, прегърнати двамата с него, но както винаги откровен, коментарът му към ролята бе: абе, каквото и да играя, винаги докарвам образа на героя до край. Добре вече. Боа срещу питон. Сега вече мога да кажа, уважаеми дами и господа, че вече сме официално в тежката категория с едно от многото петокласни заглавия, които сблъскват гигантски, компютърно генерирани животни и чудовища. Боа срещу питон излиза директно за видео пазара през 2004 година и успява да си набави солидна фенска база от напушени младежи, които обичат да гледат филми, които са толкова лоши, че за тяхното състояние направо са добри. Боа срещу питон струва горе-долу колкото малко по-амбициозен нов български филм, около 1 милион долара, и не е много по-добър. Диалогът и ефектите сигурно могат да бъдат третирани като углавно престъпление срещу човечеството в някои по-чувствителни региони на земното кълбо. Плюя на гроба ти. Скандално лош хорър филм. Един от многобройните жанрови представители, заснети набързо, нескопосано и ефтино в България през последните години. Има и няколко добри момента с екстремно насилие, но всичко останало е толкова бездиханно, че филмът дори нямаше да бъде споменат от мен, ако не беше една сцена добила иконична слава. В епизода едно нищо не подозиращо девойче усеща, че е попаднало на много, много лошо място, а когато пита тъмен балкански субект къде се намира, той гордо отговаря: ти си в България. Реакцията на момичето е безценна. Ужасените й очи и изкривено в погнуса лице красноречиво правят най-перфектната антиреклама на България след мутрите ловуващи мигранти. Но има и 7 филма, при това български, в които участвах с голямо удоволствие. През 2011 до 2016 година в София бяха заснети няколко български продукции, телевизионни сериали и филми, които грабнаха сърцата на публиката. Някои от тях, като под прикритие, бяха продадени на световната сцена и предложени на публиката в над 140 държави по света. Имах удоволствието
да участвам в тях не толкова като професионална изява, а за забавление. Българската кинодействителност влезе в релсите на съвременността. Появиха се професионални филмови агенции, които ме наемаха при сносни условия, като Talent Partners, София Филм, New Image, BBC London, Zut Deutsche Fernsehen, Rai Uno, Hollywood. Под прикритие. Един сериал, който впечатли не само българския зрител, но и милиони хора по света. Попаднах в него благодарение на името, което си създадох в миналото и главно на близкото ми познанство с режисьора Виктор Божинов от дългогодишната ни така обща и съвместна работа. Един ден преди няколко години снимахме масова сцена пред Народната библиотека с участието на около 200 статисти. Всички бяха разсеяни и трудно се управляваха. Виктор Божинов по мегафона обяви: «Ей, статистите, виждате ли този човек?» И посочи мен. «Той е тук не като вас за 20 лева. Той прави нещата. Гледайте го. Той има повече филми от Робърт Де Ниро». Стана ми неудобно. След тази реклама можех да се прибера у дома с няколко момичета. В друг случай, снимахме мисия Лондон в едно хале край София. В полунощ си пуснах националното радио в слушалките и по новините съобщиха, че на режисьора Виктор Божинов се е родила дъщеря. Незабавно отидох да го поздравя. Той много се зарадва, прекъсна снимките и почерпи целия екип с няколко каси шампанско, за което явно се беше подготвил предварително. Цинкограф или цветът на хамелеона. Един български филм от 2012 година с гръмката претенция за категорията трилър, с участието на цяло съзвездие известни и не чак толкова български актьори: Христо Гърбов, Рушен Виденлиев, Ирена Милянкова, Руси Чанев, Самуел Финчи, Николай Урумов и Деян Донков, които правят сизифови усилия да впечатлят зрителя и да защитят претенциозната категория на филма, но без особен успех. Естествено, моето участие бе определено от кастинга за кой ли път като полицай, само че не американски, а български. Бюджетът от 850 000 евро бе усвоен както трябва и толкова. Е, както се казва, едно го мислихме, друго се получи. Седем часа разлика. Телевизионните сериали в България бяха радушно посрещани от българските зрители. В продължение на няколко години бяха заснети хитовите «Седем часа разлика», «Под прикритие», «Дървото на живота», «Столичани в повече». За мен те бяха филми, изпълнени с веселие, забавление, въобще купон. Незабравими моменти. Народен дом на терора. Да кажем няколко думи, защото отиваме към финала. Това беше един мрачен филм за най-мрачната сграда в най-новата история на България,
тази на Лъвов мост в София, сграда, в която е настанена централата на Българската комунистическа партия през 1919 година, по-късно превърната в дирекция на полицията, а през 1944 година в дирекция на Народната милиция. В нея са извършвани ужасяващи престъпления, масови екзекуции на политически противници на властта през 1923-25 година, без съд и присъда, чрез измъчване, разстрелване и изгаряне на арестуваните леви активисти в парното на сградата. А през годините на комунистическото управление подобни действия, но с друг политически знак. Режисьорът на филма, уважаваният от мен Стойчо Шишков, за съжаление вече покойник, ме покани като актьор и до някъде като консултант да изиграя ролята на офицер, който работи в тази сграда и извършва по-голямата част от горе посочените престъпления. Категорично отказах. Предложиха ми друга роля, като нелегален комунистически деятел и партизанин. Нещо, с което се съгласих и приех. Филмът бе планиран в две серии. Едната за събитията преди 1944 година, другата след. Странно. Заснехме филма преди 5 години. Юж всичко бе наред, ама не. На премиерата през ноември 2015 година в кино Одеон беше показана само втората част. По политически причини първата част така и не видя бял свят. Там се говореше за фашизъм, партизани, нелегални, рязане на глави, изгаряне на живи хора, парното, грозно. Но ето, живеем в такава среда. Това е положението. Не е удобно на много сегашни политици, култур, трегери, интелигенти, все едно тези времена не са съществували, а имало само лош комунизъм. Е, добре. Този филм беше награден на кинофестивала Златна роза в Варна, отличен с първа награда. Няколко продуценти от чужбина се поискаха да го купят, но не се получи. Така безславно, поради политически причини, завърши един сериозен опит чрез художествената кинодокументалистика да бъде осветлен един ужасяващ период от българската история, който все още пречи и разделя българското общество. Това е, мили приятели, с няколко думи да ви кажа, животът ми тръгна в различни от киното посоки и 20 години като че ли бяха миг, но 20 години, които няма да забравя, един живот като на кино –